Трейси е легендарна личност. Удоволствието да слушаме Брайан Трейси, аз познавам доста от неговите книги, е несравнимо все пак, затова съм тук. Друго е реалният контакт, да видим точно емоцията. Най-вече съм дошъл заради Брайан Трейси. Добър ден! Добре дошли всички! Безспорно, ще сме тук, вече сте ни продали идеята. Аз съм Цветан Давидков, управител на фирма Интерконтакт България, която организира днешния семинар с нашия гост Брайан Трейси. Хора от неговата величина рядко идват в нашия регион и съм изключително щастлив, че успях именно в България да го видя. Смятам, че основните, най-големите благодарности заслужавате вие, всички вие, които сте днес в залата, тъй като този семинар е за вас и основно благодарение на вас. Така че искрени благодарности на всички вас, че сте днес тук, че избрахте да бъдем заедно и че отделихте от своето време да сте тук днес. Благодаря ви искрено. Аз с много интерес и удоволствие очаквах този лектор да дойде в България. Отдавна го чета. Днешното събитие е кулминацията или резултат от една случка преди няколко години, когато мой приятел, който живееше в Щатите, ми донесе една от неговите аудиопрограми. И много се радвам, че най-после започват негови книги да се превеждат на български. Мисля, че за нас българите е от огромно значение да видим как може все пак човек да започне от нулата и да успее и да престанем да мислим, че това е просто американската мечта, която се случва само в Америка. Аз познавам такива хора и в България. Считам себе си за една от тях. В колата постоянно слушах аудиопрограми на Брайан Трейси и тогава изкристализира и се роди идеята, че този човек, аз трябва да направя всичко възможно, да успеем да го доведем в България, че той ще бъде полезен за българския бизнес, за всички български менеджери. Прекрасно, прекрасно. Много е хубаво, че българския бизнес има възможност да понаучи нещо от такива хора като него. След няколко години усилен труд, днешният семинар е факт. Мисля, че повече такива семинари са добре дошли за България, защото българските търговци имат нужда от нещо подобно. Нашият гост е световно известен автор, бизнес консултант, лектор с повече от 30 години опит. Нашият гост днес той говори пред повече от 250 хиляди човека всяка година. Провеждал е семинари в над 50 държави. Има написани близо 50 книги, преведени на 36 езика, които се разпространяват в 55 държави. В своята кариера той е консултирал над 1000 фирми. Част от тях са фирми като IBM, Ford, Federal Express, Walmart, Hewlett Packard. През годините на своята кариера той е създал над 300 аудио и видео обучителни програми. Дами и господа, моля ви, помогнете ми да посрещаме нашия гост Брайан Трейси. We are going to have a good time today. And I want to congratulate you for being here today. The fact that you are here means that you are in the top 10% of adults in Bulgaria. The top 10%. Why is that? It's because worldwide, only the top 10% of people come to these seminars. Everyone else always has an excuse or a reason not to come. They're sitting in the office and they're playing with their computer, drinking coffee and complaining. Да, той е позитивен и зарежда позитивно при всички случаи. You start to feel happy about your work. You look forward to doing your work. Енергетизиращ, интересен. Always think in terms of what does my product actually do to improve the life or work of my customer. Много добре. Много разбираемо.
That's the key to building high quality relationships. Познавам повечето му книги. Той е увлекателен разказвач. Освен това, видях, че е добър лектор, прекрасен, умее да контролира аудиторията. You don't have to understand how the engine works. You just have to step on the gas. Your life will take off. Много е съобразен с аудиторията и увлекателен. Imagine that anything you write down, you can have. Ами много съм доволна от това, което чух. Определено има какво да се научи и дай Боже да се приложи на практика. Това е стъпката. 3, 2, 1, stop. Now, I have to congratulate you because what you have done, only 3% of people in the world have done this. Организацията е повече от перфектна. Беше ми даже интересно да видя коя е фирмата, разбрах, че е Интерконтакт и много съм доволна от организацията. Организацията беше перфектна, наистина. You think every day, how could I be more productive today? Лектора, мисля, че аз не съм човек, който да му дава оценка, но много е харизматичен, много е интересен. Определено има какво да научим от него. Казва неща, които уж на всички са ни ясни, сякаш и ги знаем, обаче така събрани на куп са по-интересни. Абсолютно да. Хареса ни начина, по който той се опитва да ни включи, да ни държи будни, като ни забавлява от време на време. What did I just say? Много добра презентация, много надъхваща. Това е първи семинар, на който присъствам и съм много положително изненадана. Here's the rule. Listening builds trust. Listening builds trust. От такъв човек като Брайан Трейси може да се научи много. Тъй като неговата лична история е точно така, каквато той спомена. И той започна от нищо, за да стигне до това, тази позиция да консултира над 1000 водещи световни компании по целия свят. И това, че тук дава примери от IBM, Federal Express, така нататък, това е, защото просто той работи с тях. Is we cannot control the past, as I said this morning, but we can control the future by turning toward it and setting very clear goals for our future. You cannot control everything that is happening in Bulgaria, but you can control yourself, and that's enough. You can control your own thinking, and you can control your own actions, and that's enough. And remember this, that no matter what has happened in the past, the highest income you will ever earn is in the future. It's in your future. The happiest moments you will ever have are in the future. The greatest achievements that you will ever achieve are in your future. The greatest times for Bulgaria and the Bulgarian people are in the future. And you are an important part of making that future a reality. So always think about the future, think about your goals, and think about the most important things you can do every day to achieve those goals. And you take complete control of your life. Thank you very much. Занапред също така ще можем да предлагаме срещи с него. Надяваме се често. Съвсем скоро време на българския пазар ще има и негови аудиопрограми, които ще бъдат на български език. До нови срещи с всички. My name is Brian Tracy. Would you be interested in a way to increase your sales by 20 or 30% over the next 6 months?